Има две много чувствителни теми, за които хората в България не обичат да говорят. Религията и секса. Вече обсъждах темата за секса и сега е ред на религията. В това видео ще дам една различна гледна точка по въпроса. Моля, разбери, че нямам за цел да определям дали религията е правилна или грешна, дали е добра или лоша. Нито пък да водя спорове за и против съществуването на Бог. Аз съм психолог и като такъв за мен е интересен ефектът, който дадена религия или учение има над хората, когато решат да я следват. Винаги проверявам дали дадена религия или учение помага на хората да се самовластят като индивиди и общност и ги вдъхновява да бъдат по-добри свои версии, както прави учението на Башар, или се стреми да отнема силата им, като ги кара да вярват в редица негативни убеждения, с цел да може по-лесно да ги контролира. Според мен популярните религии по света, като християнството, исляма и юдаизма, се използват предимно като средство за контрол върху хората. Ти сигурно знаеш, че през IV век римският император Константин обявява християнството за официална религия в Римската империя. Тогава за пръв път християнството става официална религия на цяла страна. Според теб, защо императорът избира християнството? Защото е бил дълбоко религиозен ли? Съвсем не. Просто му е харесвало, че християнството има учения, които проповядват мир и послушание. Харесвал му е ефектът, който религията е имала над населението на Римската империя. Християнската църква учила хората, че ако някой ти направи нещо лошо, ти трябва да му отвръщаш с добро. Всеки добър християнин знае от Библията, че ако някой те удари, ти трябва да обърнеш другата буза. С други думи, ти трябва да оставиш лошите хора да правят с теб каквото си искат, без да им отвръщаш. Защото така би постъпил добрият християнин. Затова истинските християни не са агресивни хора и не са бунтари. Те са научени да понасят и търпят всякакви трудности и несправедливости. Добрият християнин никога не се противопоставя на заповедите на императора. А това дава на императора пълен контрол върху народа. Обаче не мисля, че това е била целта на Исус, когато е споделял учението си с хората. Аз вярвам, че Исус е дошъл на земята, за да послужи като жив пример. Да покаже истинския потенциал, заложен във всеки един от нас. Той е казал: аз съм пътят. Тоест, всеки един от вас има потенциала да бъде като мен. Вярвам, че всеки, достигнал определено ниво на просветление и висока вибрация, може да ходи по вода и да лекува болните. Не вярвам, че Исус е имал за цел да създава религия, да строи църкви и да има милиони последователи. Той е искал да самовласти хората и да им покаже на какво са способни самите те, ако само си повярват. Да бъде според вярата ви, е казал той. Да, той е бил вдъхновяващ пример, който всеки, ако пожелае, може да последва. Обаче, религията, създадена няколко века по-късно от хора, които никога не са виждали Исус, е имала съвсем различна цел. Има доказателства, че Библията е била значително редактирана, за да се премахнат дадени текстове, които не са били удобни за властимащите по това време, и в същото време са били добавени нови текстове, които да внушат друго, по-удобно за управниците послание. Например, един пасаж, който е бил добавен към свещената книга е: дай на Цезар това, което принадлежи на Цезар, и дай на Бог това, което принадлежи на Бог. С други думи, плащай си данъците. Този текст казва, че част от всичко, което изкарваш, принадлежи на царя. Затова не си помисли да крадеш от царя, като не си плащаш данъците. Много удобно, нали? Думата Библия идва от гръцки «вивлос» и означава книга. И все пак, нека не забравяме, че тази книга е писана от хора, които са живели много отдавна и са имали много ограничени виждания, представи и разбирания за живота и света като цяло.
Замислял ли си се над това? Замислял ли си се колко хора са живели и умрели в името на тази книга? Аз самата се запознах с Библията на доста крехка възраст. Търсех обяснение за смисъл на живота си и се надявах, че ще го открия в тази свещена книга. Колкото повече я четях обаче, толкова повече нелогични ми се струваха текстовете в нея. Започвах да се чувствам все по-отблъсната и объркана от съдържанието й. Всеки, с който говорех за нея, я интерпретираше по различен начин. Тогава се запитах, ако Библията е написана с цел да бъде наръчник как да живеем по-добър живот, не трябва ли да е лесно разбираема? Защо съдържанието е толкова завуалирано, неразбираемо и дори нелогично? Сякаш нещо дълбоко в мен крещеше, тази книга не е за теб. Години по-късно прочетох книгата "Разговори с Бога", която се превърна в моята истинска Библия и напълно резонира с усещанията ми за света. Ако не си я чел, горещо ти я препоръчвам. Променя животи. И така, да се върнем на това, как християнската религия ни кара да си плащаме данъците. Ако нещата бяха спрели до тук, вероятно нямаше да е толкова зле, но това не е било достатъчно. Управляващите са искали да имат контрол не само върху джобовете, но и върху умовете на населението. Затова те измислят и въвеждат 3 концепции, чрез които успяват да получават по-добър контрол. Ето 3 основани на страх и отнемащи силата ни заблуди, които са в основата на съвременната християнска религия. Първата от тях е концепцията за грехът. Директно си ни казват, че сме родени грешници. Създадени сме дефектни. Нещо с нас не е наред. И това автоматично създава негативното убеждение във всеки християнин. Аз не съм достатъчно добър. Аз не заслужавам. А това убеждение е много омаловажаващо, смаляващо, обезкуражаващо. Това да си грешен предизвиква чувства на срам и вина. Заради това много хора ограничават сами себе си и не живеят своя пълен потенциал, защото просто не вярват, че могат. Защото вярват, че цял живот трябва да поправят или заслужат нещо, което им липсва по рождение. Но истината е, че ние сме идеални такива, каквито сме. Не е съвпадение, че бебетата изглеждат толкова невинни и чисти. Защото са перфектни същества с неограничен потенциал. Да, по-късно всеки от нас допуска сумати грешки, но това е идеята на този живот, да допускаме грешки, за да може чрез тях да се учим и да ставаме все по-добри хора. Затова не позволявай на никой да ти казва, че си грешник. Ти си човек, който от време на време допуска грешки, за да се учи и расте чрез тях. С други думи, ти използваш грешките си по един позитивен начин и не са повод да изпитваш срам и вина. Има разлика, нали? Втората заблуда, наложена от християнската религия, е концепцията за ада. Това изгарящо загробно място, на което лошите хора отиват за вечни времена с цел наказание. Това е много яка тактика, основана на страх, която църквата използва, за да принуди хората да са послушни. Сиреч, прави каквото ти казвам, иначе ще гориш в ада за вечни времена. Според мен ад не съществува. Или поне не такъв, какъвто религията го описва. Ако съществува ад, то то е състояние на ума, заради което хората живеят живота си непълноценно, сковани от страхове, съжаления, вина и срам. И най-интересното е, че те не знаят, че се намират в своеобразен ад, затова не могат лесно да излязат от това състояние. Както вече знаеш, негативните чувства се създават от негативни убеждения. Така че, щом промениш негативните си убеждения в позитивни, тези негативни чувства ще изчезнат и ти автоматично ще излезеш от твоя ментален ад. Виж как можеш да направиш това във видеото, което ще се покаже на екрана ти. А повече практични идеи може да намериш в запис от вебинара "Убежденията – твоята суперсила". Линкове в описанието под това видео.
Третата заблуда, която религията налага и която аз изобщо не одобрявам, е концепцията за дявола. Аз не вярвам в съществуването на дявол или демони. По света има много хора, които имат негативни убеждения за себе си, света и хората около тях. В резултат на това те често предприемат негативни действия спрямо други хора, а не защото някой демон или дявол ги кара да го правят. Хубаво е да поемем отговорност за действията и бездействията си, защото само така можем да ги променим. И понеже тези хора се чувстват недостойни и незаслужаващи, те се опитват да манипулират околните, като ги заплашват или нараняват физически, за да могат самите те да се почувстват важни и значими. Нуждата от значимост е една от 6 емоционални нужди и всички ние се стремим да я задоволим по позитивен или по негативен начин. Виж повече в това видео. Разбери, че механизмът зад негативната енергия е да разделя, омаловажава и откъсва, а зад позитивната да събира, обединява и овластява. Затова дори малка група хора, мислещи позитивно, е много по-силна от голяма група пълна с негативни хора. Защото негативните хора не са способни да работят заедно и да си сътрудничат. Те не се доверяват на другите. Те са параноици и се страхуват, че някой ще ги използва или предаде. Затова рано или късно всеки един негативен алианс се разпада. Помисли добре следващия път, когато решиш да наречеш нещо като дело на дявола. Дали наистина има такъв източник на злото или твоите убеждения, оформени от религията, просто го карат да изглежда така. Ето как религията прокарва и налага концепциите за греха, ада и дявола с цел да подчини хората. Според теб, не е ли време да се освободим от тези заблуди? Харесва ли ти да живееш живот, ръководен от подобни негативни поверия, измислени от алчни за власт хора? Когато ме питат каква религия изповядвам, аз отговарям, че съм духовна личност, но не и религиозна. Аз не ходя в църква и не се нуждая от свещеник, който да ми посредничи във връзката между мен и Бог. Аз вярвам, че Бог е всичко, което е. Бог е Творецът и творението. Виж повече по темата в това видео. Всички ние сме част от Бог и във всеки от нас има божествена искра. Време е да се освободим от старите суеверия, ограничаващи ни убеждения и да приемем факта, че всички ние творим своята реалност, осъзнато или не. Че всеки от нас е капитанът на своя кораб, че всеки от нас има свободата да реши как да живее живота си. И никоя външна сила или същество не може да ни спре. Благодаря ти, че отдели време да чуеш тази различна гледна точка. И ако резонира с теб, харесай видеото и го сподели в социалните мрежи. Ако пък имаш различни виждания, сподели ги в коментар отдолу. Мисля, че на темата религия има толкова гледни точки, колкото и хора по земята. Също така, благодаря от сърце на всички, които подкрепят канала финансово. Това означава много за мен. Може да се присъединиш към най-големите ми фенове и да удариш едно рамо, като натиснеш бутона Join. Ако имаш нужда от повече напътствия, за да трансформираш негативните си убеждения в позитивни, може да си запишеш час за лична консултация с мен. До скоро!